И здравейте хора, това е първи епизод от моята поредица. Да, ето тук съвсем малко съм играл. Тук надолу, мината, съвсем малко съм играл, съвсем малко. Съвсем маличко, съвсем малко съм играл. А хора, мисля да се видим, когато намеря диаманти и такива работи. Мисля да се види, когато намеря диаманти и такива работи. Ще се види от тогава. Ще се види тогава. И здравейте хора, умирах 10 пъти, 8 пъти умирах и това не беше добре. Диамантите са ми повече от това, защото аз бях за диаманти, не за желязо. И заради това са повече. Не се чудете, не съм читвал, не съм правил никакви читове. Просто ако бях оставил примерно е така, щях да седа много време, екипа да стане, минаха около 30 минути и да. Сега се качвам отгоре, защото ми трябва дърва и трябва ми много дърва и отиваме там да се чуя. Само че докато преплувам реката, да ще стане 6 тък. Сега само да преплувам реката и да се чуя. Е така, чакам. Ето вече съм тук и отивам да се чуя дърва. Защото тези дърва ми трябва за пръчки да си направя нещата. Както виждате вече си имам бразва, ама всичко ще ми е диаманти. Да. Така. И я тук направо. I believe. Packet find. Айде сега да ме пустят. Така. И почти стигнах. Бам, барабабам. Голяма шапка, нема кой да я носи. Така сега само, че тук трябва да се намери голяма шапка. Голяма шапка, нема кой да я носи. Ако правя само, правя на ковални. Так. Che è primo. Сега само, че трябва да чакам още само да ми се изпишат още двечки. Двечки, клечки. Айде го долу. Джубата. Така хора, ако искате този сервер да направи да стане PvP, направо го напишете в коментарите и ще стане PvP сервер. Не, ако искате на друг сервер ще го направя PvP, ще ви го покажа в този клип. Този сервер. И пишете за кой. Ако е за този, пишете първия сервер, ако е за другия, пишете втория сервер. Но мисля, че вие ще искате за другия. Той е по-хубав.
Не знам, може пък и да сте си променили мнението. Така. И сега ще правя нещо, което не знам какво да е. Най-доброто от семейни добави. Така, сега ще такова. Не знам какво ще правя. Не знам просто какво ще правя. Ще се качвам нагоре. Ще бия тази крава. Дъмън. Котре си ти штука. Сигурно докато се връщах съм... Да, като се връщах си хвърлих всичките диаманти. Действително. В тази пещера бях. Да, ще го отсъда. Това не е пещера. Бях в една пещера много натам. И станаха 30 минути, защото се загубих. То е там. Знаете ли как го намерихте? Знаеш ли как? Знах си това. Жи си джубата. Това ми се заби в главата. Ама там в ония сървър няма диаманти. Дами. Ако искате да станат PvP сервери, просто напишете в коментарите, напишете. И ще ви кажа дали мога или не мога, или ще се върна вкъщи. И да, ще ви кажа. Така. Сега слизаме тук. Чакайте само да направя нещо. Хоп. Гледайте ми са. Оп, така. Чакай, не така не става. Оле. И се забих. Леолих. Сам не знам къде съм аз. И не знам къде съм аз. И ще дойда на... Сега. Ето му. Тук го разширявам на едно купче. Така, добре. Така, добре. Сега влях точно 32. Сега. Ще отворя и ще отворя. Аз не мога да изглежда. Така, сега не знам какво ще правя. Багир батовани в една лека кола. Кабия ме пускали, трактора ме гази. Багир ме товари в една лека кола. След двете трябва да ги качам. И ще почнем с това. Следващия клип тук ще имам. Следващ клип тук. Сега като свърши този клип ще си направя фрейма за кокошки. За каткошки, че да имам какво да ям, че ще стане зле. Ще стане зле. Айде сега хора ще отида да им кажа другия сервер. Ще си видим когато го... Оп! И здравейте хора, ето го, това е горния ми етаж. Ето го горния ми етаж. Така, само че тук всичко ми е чапт. Ето тук ми е мината, ето че не съм копала, съм ходил в една пещера, която пак се загубва. Аз винаги се загубва като търся пещери. Така. И сега се качвам по-нагоре да ви покажа това, защото скоро ще спинам клип. Ето сега само да ги затворя тези. Ето горния етаж, аз го показвам. Ето това ми е външната част. Ето тук ми е тази ферма, ето тук ми е тази ферма. Да, малко са тъпи тези ферми. Ето тук ако го правя PvP съм си го написал. Всеки има отделна къща. Ама всеки ще си има отделна къща. Така няма да е честно. Ама не мога да влез. Така влязох. Хора, ще се видим. Мисля, че в следващия епизод.
Мисля, че ще се видим в следващия епизод. Чао!